Здравейте, млади зрители! Аз съм Нур и чета Спящата красавица. Но преди третата урисница Лъчезария да поднесе своя дар на новороденото момиченце, силен против на вятъра разтвори вратките. Насред залата лумнал пламък, от който изникнала зловеща фигура на жена. Това била лошата урисница злодеида. Тя била страшно разгневена, тъй като не била поканена на празника. И за да си отмъсти, пронесла заклинание. На 16-тия си рожден ден, преди зале слънце, принцесата ще обуде пръста си на вретеното на чакърката и ще умре. Вълшебната сила на Лъчезария не била достатъчна, за да отмени проклятието на злодеида, но можела поне да го смъкчи. Тя пристъпила към бебето в люлката и обявила: няма да умреш, само ще заспиш дълбоко. От съня си ще се пробудиш, когато целувка на момък, истински влюбен в теб, развали магията. Пред очите на всички се появило видението на спящата принцеса. Въпреки предсказанието на Лъчезаря, цар Стефан не преставал да се безпокои за живота на дъщеря си. За да предотврати сбъдването на злата прокоба, той заповядал да изгорят всички чакърки в царството. Флора обаче измислила по-добър начин. Ще се престорим на селенки, предложила на другите урисници и ще гледаме Аврора в гората на 16-тия и рожден ден, когато проклятието отмени, ще я върнем в двореца. Царят и царицата били готови на всичко за живота на дъщеря си и така късно една вечер урисниците отвели Аврора. Летата се нижала едно след друго. Слугите на злодеида вече близо 16 години обхождали царството, отвайки се да открият принцеса, но усилията им била на празно. О, миличък, обърнала се злата магиосница към своя гарван, ти си последната ми надежда. Обикаляй нашир и надлъж, търси 16 девойка с коси като слънчев лъч и устни като роза. Върви и не ме разочаровай. И, млади зрители, това беше от мен. Ако искате още, просто да.